да се намирам. И като че ли това, което казва, научих се, на мен ми звучи като нещо, което се учи. Той не казва, че е намерил нещо, той не казва, че е открил нещо, а той казва, че се е научил на нещо. Научил се във всяка една ситуация той да е доволен. И той изброява какво нещо се е научил. Казва, зная и в оскъдност да живея. Зная и в изобилие да живея. Във всяко нещо и във всички обстоятелства съм научил, отново казва научил, тайната да съм сит, да съм гладен, да съм в изобилие и да съм в оскъдност. Научил съм го по един начин. Научил съм го някакси. Във всяка една ситуация да съм доволен. И аз си казвам, Павел, дали бил нещо по-различен от нас? Той е бил абсолютно същия човек като нас. Но имал нещо специфично от него. Имал е вяра. Тази вяра, която му е помагала във всички ситуации той да се справя. Тази вяра, която е дадена на всички нас. Всички ние, които сме тук, имаме същата вяра, която беше дадена и на Павел. Но като че ли някои го приемат и живеят чрез тази вяра, а някои все още не могат да възприемат това нещо, защото при първото изпитание, което идва върху живота ни, ние си казваме къде е Господ. Как може този Павел, който е написал толкова послания, един от наистина благословени и помазани служители на Господа, той казва, че е минал през всякаква ситуация. Габриела, какво свети там? Гаси го на там. Той казва така, че е бил и гладен. Как е възможно един Божий служител да е бил гладен? Това не е възможно. Защото много хора си казват, аз ходя на църква. Аз чета и се моля понякога, не може аз понякога да съм гладен. Не може аз понякога да имам оскъдност. Трябва всичко да имам. Защото съм чул, че християните трябва да имат всичко. Да, трябва да имаме всичко. И Господ ни дава всичко, но тук Павел ни казва нещо днес. Че той се е научил нещо, че ние всички заедно, брати и всички заедно казвам, ще има моменти, в които ще преминаваме и когато имаме в оскъдност, т.е. когато нямаме в оскъдност и когато имаме в изобилие. Т.е. ние всички ще минаваме и в оскъдност, и в изобилие. Понякога може би повече се забавяме в оскъдност, но ще видим и защо. Защо? Павел не казва да се оплаква нещо, да слушате докато чета това, нека да се оплаква Павел. Той не се оплаква. Просто приема факта, че Бог го прекарва през дадена ситуация. И той казва, аз се научих на един урок. И той днес научи и нас. Просто във всяка една ситуация, която и да минем, т.е. когато Бог ни прекарва, трябва да се научим да бъдем доволни. Как можеш да бъдеш доволен, когато не си ял? Как можеш да бъдеш доволен, когато виждаш, че твоите комши имат много, ти имаш малко? Как можеш да бъдеш доволен, когато ти работиш тук за 400 лева, идва някой от Англия и ти казва, там взимаме по 4000 лева? Как можеш да си доволен? Даже и не вярваш този човек. Те са невярващи, правят си каквото си искат. Аз ходя на църква, моля се, децата ми простичко ходят, не ми стигат понякога за учебници, не ми стигат за това. И как мога да бъда доволен в такава ситуация? Знаете ли защо го казва това Павел? Той не го казва да се радваме, че сме в оскъдност и в ниме. Той го казва в друг смисъл. Той казва, научих нещо. Че когато има една такава ситуация, сигурен съм, че Бог веднага ще подейства. Разбирате ли какво иска да кажа? Аз се научих на нещо. Да съм доволен във всяка ситуация, защото когато съм в оскъдност, точно тогава ще дойде някой. Силата на моя Господ, това казва той. Защото за всичко имам сила чрез онзи, който ме укрепява. Той казва, точно в тези моменти аз виждам неговата сила. Тоест, когато идва оскъдността при него, или това, което той така надолу изброява, той казва, че е научил тази тайна да е сит и да е гладен и в изобилие, защото знае, че когато е гладен и когато има проблем, изведнъж ще дойде онзи, в когото той вярва и ще го укрепи в този момент. И точно тогава, когато го укрепи, той ще каже слава на моя Бог, защото нямах, но Бог ми даде в момент, в който наистина вече аз бях отчаян, Бог ми даде хвала да бъде на името му.
Това е научил той. Той се научил, че в каквото и да преминава, ще е доволен, защото ще вижда Божията намеса и Божията сила в неговия живот. Ето какво казва той в 2 Коринтияни. Спомните ли си, той имаше някакъв проблем. Спомните си, някои от вас, които четат Библията. Имаше един проблем. Павел, човек, който имаше много дарби, единственият човек, който Бог го отведе в небесата, чрез духа, той имаше проблем. Интересно. Този Павел, който имаше абсолютно всички дарби и помазан служител, имаше проблем и той казва, аз се помолих 3 пъти на Бога. 3 пъти се помолих на Бог и Бог му каза следното. Доволна ти е моята благодат, защото силата ми в немощ се показва съвършена. И така казва той, вижте тук какво казва. И така с голяма радост, по-добре ще се похваля с немощите си, за да почива на мене Христовата сила. И сега, затова намирам удоволствие. Чуйте сега този Павел, каква изповед прави. Не знам кога ние ще го направим това като изказване някъде. Затова намирам удоволствие в немощи, в укори, в лишения, в гонения, в притеснения за Христос. Намирам удоволствие в тези неща. Некой ще го подкрепи ли Павел тук? Може някой да стане да каже, аз намирам удоволствие, когато съм в немощи, в слабости, в лишения, в гонения, в притеснения. Не. И аз няма да стана да го кажа. Знаете ли защо? Защото все още не сме осъзнали, че имаме сила в този, който ни укрепява. Защо го казва това Павел? Защото той казва нещо. Аз научих един урок. Намирам удоволствие не защото той е мазохист. Не го казва това. А защото вижда силата на Господа във всяко негово притеснение. Точното в тези моменти, вижте как завършва този стих. Защото когато съм немощен, тогава съм силен. Как може да хем да си немощен, пък да си силен? Какво иска да каже Павел с това? Когато съм немощен, тогава съм силен. Иска да каже нещо. Точно когато той е най-немощен, точно тогава е силен в Господа. Защото точно тогава Господ се проявява в живота му. За това, ако ние осъзнаем, че ние имаме сила за всичко в този, който ни укрепява, ще можем и ние като Павел, когато дойде дадена ситуация, на изпитание, примерно някакви лишения, на някакви гонения, на някакви укори, на някакви гонения, ние сме притеснени в момента, но знаем едно нещо в сърцето си сега. Точно когато аз нямам сила, точно когато съм немощен, точно сега, когато губа цяла надежда, знам едно, сега ще се помоля и моя Бог ще се прояви със силата си и аз ще въздам хвала на Неговото име, защото точно сега ще видя силата му в живота ми. Колко от нас, ако имаме хубава работа, 10 000 лева заплата да си взимаме, къщички големи, колите ни, всичкото ни, колко от вас ще влизат в пост? Колко от вас ще застават по 1 час на молитва сутрин и ще плачат пред Господа? Представате ли си? Дали ще имаме време да плачем за Господи, чакай сега 1000, по 1000, тук 1000 взех, там 2000, но ние дадох 5000, мале, ще остана тия пари. Дали ще плачем пред Господа за нещо? Може. Господин, дай то да ми върне парите. Ако не, накажи го. Разбирате ли сега този човек защо е намирал удоволствие в тези неща? Защото колкото повече изпитания, колкото повече немощи, колкото повече укори, той е виждал силата в живота му на онзи, който го укрепява. И аз се чуда доста. Казвам си, защо нямам същата вяра като Павел? Защо не намирам удоволствие в тези неща? Като Павел е същия като нас. Павел има същия Господ, който го имаме и ние. За Павел умрял същия Исус, който умрял и за мен. В Павел има същия дух, който Господ е дал и на нас. Но защо? Знаете ли защо?
Защото все още мислим по-светски. Все още мислим по-светски, все още искаме това, което светът иска. Копнеем, жадуваме за материални неща. И не сме осъзнали, че точно материалните неща, колкото и повече ги имаме, толкова повече ще се отдърпваме от Господа. И няма да виждаме силата му, защото на едно место мисля, че в притчите имаше един стих, казваше: парите отговарят на всичко. Тоест, имаш и пари, те си отговарят за всичко. Силата е в парите. Имам ли пари, ще си искам си правя, всичко си имам. Каква ти немощ, братче, какъв ти глад, братче. Каква ти сила на Господа да видя в живота ми. Каква ти немощ, като съм мощен. Павел ни учи. Знаете ли, понякога си казвам да благодарим на Господа, че сме цигани. И че сме така отсекъде изритвани. Сега, преди да слезе надолу, прочетох, някакви хора са хванали, нали, някакво циганче, което е резал някакво дърво там на някакъв си, с жена му хванали са го, пребили са го него от бой, жена му се насилили пред него, после са му отрязали трите пръста на едната ръка, после са му изгорели колата, с която е дошъл. И след това отдолу пишат само така, само така, само така. И аз си казвам, наистина мразени сме, гонени сме, не сме прияти никъде, но има един, който ни обича и ни приема. И точно тези проблеми, като че ли нас ни държат по-близо до Бога. Но, искам да ви кажа, за тези, които сега, примерно, сме оплашени, нещо сме слаби и немощни, има един стих, който искам, може би да си го запишем, може би утре ще го пуснем и него. Чуйте, Исаия 40 глава. Когато сме слаби, когато сме оплашени, когато сме немощни, какво да направим и какво да мислим? Не знаеш ли? Не си ли чул, че вечният Бог Яхова, Създателят на земните краища, не отслабва и не се уморява. И неговият разум е неизследим. Тоест, не знаете ли, или размислете в края на краищата, че този, който е създал земните краища, той не отслабва и не се уморява. Никога не може да се умори и никога не може да отслабне и неговият разум е неизследим. И сега. Той дава сила на отслабналите и умножава мощта на немощните. На кои дава сила? На силните ли? На отслабналите. Ето какво казва Исаия, ето откъде като че ли го подкрепя и Павел. Исаия същото нещо е виждал. Исаия същото нещо е разбрал в живота си, го пише чрез Святия Дух. Той казва, той е Бог, който е създал всичко и Вселената и всичко е минало през неговия разум и неговата сила. Казва, той дава сила. В него има сила, но силата я дава само на отслабналите и на немощните хора. И тази вечер, ако ти си немощен и отслабнал в вяра, в финанси, каквото ли си имате там в ума, в сърцето, знаете, че точно този Бог, който дава сила, дава силата си на немощните хора и на отслабналите хора. Сега е момента да потърсиш неговата сила. Сега. Да научим и ние тази тайна и ние да се научим от Павел, от Исаия, че точно когато сме най-немощни и слаби, точно тогава да видим силата на Господа, който ни укрепява във всичко. Продължавам. Даже младите ще ослабнат и ще се уморят, и отбраните момци съвсем ще паднат. А онези, които чакат Господа, ще подновяват силата си. Ще се издигат с крила като орли. Ще тичат и няма да се уморят. Ще ходят и няма да отслабнат. Амин. Това са думи за нас. Това е видял Исаия, това е видял и Павел, това виждаме и ние днес. Може би си казваш, не ми върви, слаб съм, от тук проблем, от там проблем, от тук ме натиска това, от там ме натиска друго. Ами сега е момента да знаеш, че за всичко имаш сила чрез онзи, който те укрепява. Точно сега, заради това, че си в този момент трябва да научиш този момент да научиш едно нещо.
че сега Бог иска да ти даде сила, защото си слаб и си немощен. И чрез това нещо ти ще видиш Неговата сила в твоята немощ и ще го прославиш. И ще разбереш, че този, който има сила е в живота ти и всекога, когато падаш в немощ и слабост, той е силен да те подкрепи и да видиш мощта му. Както Павел казваше благодаря, така и ти ще кажеш благодаря на моя Бог. Както Павел казваше, намирам удоволствие в тези лишения, тогава ти ще казваш, намирам удоволствие, защото виждам силата на Господ точно тогава, когато аз съм слаб и немощен. Тогава Бог действа в нас. Ако ние ги нямаме тези моменти, никога няма да видим силата на Господа в нашия живот. И сега, така казва Господ, Творецът ти и Създателят ти, не бой се, защото аз те изкупих. Призовах те по име, мой си ти. Не бой се, защото аз съм с теб. От изток ще доведа потомството ти и от запад ще те събера. И сега, не бой се, защото аз съм с теб в Стария Завет. В Новия Завет имаше пак един такъв стих, некой спомня си. Ние пеем една песен даже такава. Ако Бог е от към нас. Вижте. И така, какво ще кажем за това? Ако Бог е от към нас, кой ще бъде против нас? Колко от вас вярват, че Бог е с вас? Дигнете се ръката, кой вярва, че Бог е с него? Аз съм сигурен, че всички ние вярваме, че Бог е с нас. Но защо в тези моменти, когато се изправяме, когато сме немощни и слаби, когато сме в укори, в лишения, в гонения, защо тогава забравяме, че Господ е с нас? А знаете ли, че точно тогава е силата на Господа да се прояви и да го видим, че Той наистина е с нас. Ето Той казва, ако Бог е от нас, кой ще бъде против нас? Може ли някой да се опълчи срещу теб, ако Бог е с теб? Спомните ли си Давид? Кой беше застанал срещу Давид? Голиат. Библията казва, че това беше огромен мъж. Около 2 метра и 50 висок. Грамаден мъж. А Давид беше юноша. 16-17 годишен. Как може този Давид, голяма войска хора, които бяха обучени да воюват, когато го видяха този Голиат, побягнаха и никой не смееше да застане срещу него. Но този Давид знаеше нещо. И какво знаеше? Че Бог е с него. Той знаеше, че Бог е с него. И застана срещу големия проблем. И он му каза, ти къде си тръгнал, бе? С камъни, с камъчета. Той беше взел 3 камъчета с прашка. Ти каза, срещу куче ли тръгна, бе? Сега казва, ще те разкъсам. Давид въобще даже не обърна внимание на думата. Проблема е големия. Ще ти изям, проблемът ти казва, ще ти изям, ще те разкъсам. Сам си, отиде. Виж колко съм грамаден, ти си малък. Сега ще те разкъсам. Дали така викат проблемите ни винаги? Тогава той застана и каза, абе човек, ти идваш с твоята сила, с какво ли там идваш, не ме интересува, но аз знам нещо, че с мен е Богът на силите. Само с едно камъче малко го оцели точно в центъра, където, знаете, че той беше така облечен този Голиат, че от никъде нямаше дори и клечка да го бутнеш. Единственото място, където е било отворено, тук където е гледал, и Давид точно там го удари. Нали вярвате, че това не беше Давид? Наистина Господ го употреби Давид, но камъка и настройката на камъка и центъра, където удари, беше наистина насочен от някой. Това беше Бог. В десятката се казва на проблема. И какво знаеше Давид? Че Бог е с него. Ако Бог е с него, то кой ще бъде против него? Няма Голиат, няма и кой да бъде проблем, няма семейен проблем, няма житейски проблем, няма духовен проблем, няма Сатана, когато те плаши с болести, с изпитания, просто казваш, Господ е от към мен. Но точно в тази твоя немощ и точно това твое изпитание ще видиш нещо, че за всичко имаш сила чрез онзи, който те укрепва. Кога ни трябва сила? Когато сме слаби.
Ами когато сме слаби, точно тогава трябва да извикаме за сила, но към Господа. Имаше една друга такава ситуация, един човек, който се казваше Гедеон. Този Гедеон се ополучиха срещу него 3 народа. Мадианци и еди си какви, това беха хиляди по хиляди хора излезнаха срещу него. И Бог му каза, ти сега си притеснен, ти сега си сплашен, 3 големи проблеми има срещу теб. И сега ще ти кажа какво да направиш. Ти имаш много голяма войска, 10 000 човека, остави половината, след това му казва, ще идваш половината, след това каза, отиди там при един поток, ще ти каже кои хора да вземеш и накрая останаха 300 човека. И знаете защо го направи Бог? Каза, за да видиш, че в твоята слабост, немощ, в твоите малки цифри, ще видиш силата ми. И точно тогава наистина Гедеон победи. Дали разбирате, че Гедеон не ги победи? Бог ги победи. Защото не може в едно реално нещо 300 човека да победят примерно 500 000 човека войска. Не може да бъде. Ако не е с теб кой? Ако не е с теб Бог. Така че ето ти го проблема. Голям проблем имаш, големи изпитания. Какво ти да бъде това нещо? Знай със сигурност, че ти имаш сила. Имаш сила и тази сила е чрез онзи, който те укрепява и това е Господ Исус Христос. Защото ако Той е към теб, никой не може да застане срещу теб. Но ние един път проповядахме върху думата ако. Разбира се, ако наистина стоиш в Господа. Ако наистина продължаваш да чакаш, да се молиш, да уповаваш на Него. Не вършиш зло, не връщаш зло за добро. И така нататък продължаваш да вършиш добрите неща и се смиряваш, то тогава ще видиш силата на Господа в живота ти. И сега, искам пак да се върна на текста. Не казвам това поради оскъдност, защото се научих да съм доволен в каквото и състояние да се намирам. Знае и в оскъдност да живея, знае в изобилие да живея и във всяко нещо, и във всички обстоятелства съм се научил тайната да съм сит и да съм гладен, и да съм в изобилие, и да съм в оскъдност. За всичко имам сила, чрез онзи, който ме укрепява. Амин. Надявам се тази изповед тази вечер и ние да я направим. Ако не тук, в сърцето си днес казахме така, всеки да научи този стих и да го изповядва на вяра този стих, да си го повтаряме и като дойде големия проблем срещу теб, каквото и да бъде, каквато и оскъдност, каквото и изпитание, просто кажи, сега, силата на Господа ще се прояви в моя живот, защото в моята немощ Той е мощен. Амин. Нека да си справим да се помолим. Подключване не може. Благословени святи Господи, Боже милостиви, благодарим Ти, Господи, за Словото, което каза към нас. Боже, нека тази храна бъде живот в нас. Моля Те, Господи. Нека падне на добра земя и, Господи, да даде стократно плод. Боже, Ти си всесилен. Ти си вечна сила, Господи. Но моля Те, смири ме, когато Те търсиме. Боже, придай ни сега от Твоята кротост и когато се нуждаем, Господи, нека извикаме с кротост към Теб. Моля Те, благослави всеки човек тук, Господи, който застанал пред Теб. Милост покажи към семействата ни, Господи. Моля Те, благославяй не и не закриляй. Господи, моля Те, отнеми всекакъв товар, който е върху нас. Господи, освободи не и душите ни, които стоят пред Тебе. Нека, Господи, моля Те, погледнем към Теб с чисти сърца. Господи, благодаря Ти за всичко. Отче, сега Те моля за здравето на цялата църква. Преди всичко, Господи, моля Те да бъдем здрави. Благославяй ни, Господи, и нека бъде църквата Ти чиста и свята. Господи, Ти знаеш от какво се нуждаем. Моля Те, придавай ни от Твоята любов. Отче, за всичко това Те помолих единствено в святото и достойно име на Господ Исус Христос. И в това име Ти се покланяме от сега до вечността. Амин. Амин. Амин.
Тъй като говорим тази вечер тази тема и сега осъзнавам защо тези апостоли бяха най-гонените хора. Най-гонените хора, най-търмозените хора, най-укоряваните хора, най-клеветените хора и въпреки всичко вярата им не угасваше. И друго се замислям, защо църквата расте и е най-силна точно тогава, когато има гонение и гонения, тогава просто хората са доказали и са изследвали, че църквата най-много е растяла и числено и като качество, тогава, когато има гонения. Знаете ли сега какво каза, че в Сирия, в тези държави сега, къде станаха нали, тези масови убийства на християни, знаете ли, че казаха, че църквата, вярващите са пораснали 2-3 пъти повече. Ние си мислим, край, нали, убиват нашите брати и сестри там. И така, обаче църквата още толкова е пораснала. Знаете ли защо? Защото точно в тези изпитания те сега в момента виждат силата на Господа. Те се молят и виждат силата, чудеса и знамения стават там, брати и сестри. И може би гледате някои клипове и неща стават. И явни неща стават. И хората виждат, точно тези хора, които са в немощ, в слабост, в гонение, точно тогава се проявява и Божията сила в живота им и те са благодарни. А ние искаме едно. Господи, дай ми да си имам всичко. И когато Господ ни даде всичко, със сигурност знаете, че въобще няма да го търсите. Така че аз се моля винаги така, Господи, давай ни това, което Ти искаш да имаме. Така че Господ ще ни дава точно така, долу, горе, долу, горе, за да може, като нямаш Господи да викаш. И като ти дай малко Господи, благодари, да, пак няма Господи и така те държи. Така че бъдете благодарни на Господа, че ни държи във вярата. Едно знаете, имаме сила. И тази сила е в Господа и тази сила е за всичко в живота ни. Само го търсете. Само да го търсим. Сега вие, ако искате нещо да споделите, може да станете, да споделите, да прославите Господ, ако някой иска да го прослави.